Раждането не те пита дали си готова или не. То просто идва. Тя не тръгна на време и после ми каза: само ако знаех. Мария беше в 35-та гестационна седмица и съвсем не очакваше раждането да започне. Започнали са някакви болки, които тя е определила като не толкова силни, стояла си е в къщи, докато един момент вече наистина не са започнали силните болки. Тръгва към родилното, стигайки там се оказва, че тя е с пълно разкритие на път да се роди едно недоносено бебе. Мили момичета, когато става въпрос за недоносени бебета, т.е. когато сте в срок на бременността, който не е готов за раждане, а това е след 36-та и 7-ма гестационна седмица, тогава всяка една болка, всеки един дискомфорт, всяко едно нетипично усещане трябва да ви води към акушер-гинеколога или към болницата. Защото малките бебета се раждат лесно, бързо, а имат нужда от специфични грижи, които за съжаление не можем да предоставим в неболнична среда. Така че, когато сте в срок на бременността преди 36-та и 7-ма гестационна седмица и имате някакви болки, които не ги определяте като типични усещания, които сте имали до този момент, моля ви, веднага се свържете с вашия лекар или посетете дежурния кабинет в болницата, която е близко до вас. Защото раждането на доносено бебе си е предизвикателство.